И здравейте хора, първия ми влог ще ви заведа за няколко дни в родното ми място Ягодина. Ще ви покажа красиви гледки, много сняг, опити за правене на снежен човек, правене на перфектната снежна топка, още красиви гледки, завидни умения за игри на волята, губене на телефон в снега, путане на закъсала кола и още красиви гледки. Ще разберем дали наистина БМВ-тата вървят през зимата. И за финал, да, познахте, още красиви гледки. Надявам се първият ми опит за влог да ви хареса и ако е така, не забравяйте да оставите по един лайк и коментар и разбира се, да се абонирате за канала. Благодаря ви. И така, вече сме в колата, пътувайки от София към Ягодина. За хората, които не знаят, Ягодина се намира в западната част на Родопите, на около 25 км от град Девин. Намира се на около 1050 метра надморска височина и там има доста сняг. Макар че в последните години нямаше толкова много сняг, тази година особено компенсира. Тук вече сме на моето любимо място, където можеш да правиш всичко каквото си поискаш и просто се чувстваш свободен. Тук почва опитът ми да правя снежен човек, но понеже снегът е пресен, това е почти невъзможно. Снегът е сух и той просто се рони, не може да се моделира с него. Колкото до другият снежен човек, той явно е бил направен от първата вълна сняг. Как се прави снежен човек? До тук добре. Ами сега ще направим същото. Ще го вземем и ще го сложим там. Моментът на истината. What the fuck is this piece of shit? Поздравяваме го. То стана като табуретка. Разбира се, имаше и непоканен гост, който реши да се наслади на това как се опитвам да направя снежен човек. Снимай. Много ме срам. Ама завърти го. Добре. Какво приближи? Няма да ти направи помощ. И ти мълчиш и нищо не ми казваш. Ама сега го видях. Как да му направя главата? Не става, но пък аз го направих този. Are you sure about that? Въобще не съм го намерил случайно, направен от някой друг, аз го направих по-рано днес. Перфектната ни топчета. Само я заглаждам. Перфектно.
Това е моят ангел. Дай по-назад да е до моето. Да. Браво! Дай главата назад. Тук се вижда къде пада телефонът на моята приятелка, който за жалост не видяхме на момента. Нещото, което го спаси, е, че точно когато си тръгвахме, часовникът на моята приятелка издаде нотификация, че телефонът е останал назад. И на мен веднага ми светна лампичката, че той най-вероятно е паднал, когато тя правеше ангелче. Случвало ми се много пъти, така че вече знаех. Догосват си ръцете, Даш. Вижда. Къде ти беше телефона? В ангела. Къде го беше оставил? На земята. В ангелчета. Защо не го сложи в джоб с цип? Защото нямам цип. Защо не ми го дай да го държа? Защото не се сетих, че може да падне, докато правя ангелче. И за едното ангелче и минус един телефон. Да, но добре, че имам iWatch и ми каза Nia's iPhone left behind. Я се усетих. То на клипчето най-вероятно се вижда. Да. Еми честито. Тук се прехвърляме на една неочаквана среща. Почти съм сигурен, че тази кола не беше с зимни гуми. Наклонът въобще не е голям, а тя не можеше дори да помръдне. Наложи се естествено да се включат още няколко конски сили. Дай наляво гумите право, още ляво, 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 ляво. Стига! Малко дясно. Ние само на 100 по 12. Давай! Дай ляв, ляв, ляв. Внима. Дай ляв, ляв, дай ляв. Дай. Затова като бутате, никога не стъпвате на мястото, където е въртяла колата, защото хлъзга. Винаги се стъпва отстрани и по възможност настрани, а не така. Така е много по-лесно да се подхлъзнете. Е така забивате краката и отстрани и буташ. Айде, от дома. Чай да видим BMW-цето. Колко е красиво със сняг. Миличкото. Миличкото. Няма. Утре ще изчистя. Оставям ви с тези кадри на камината вкъщи, като завършек за първи ден, а утре ще разберем дали наистина БМВ-тата вървят през зимата. Да видим, ще запали ли. Минус 0,5. Не е толкова зле. Би трябвало от първия път да запали. Оп, сервис. Я да видим, чистачките ще свършат ли работа. Опа. Let's go. Няма да чистя колата. Тя милата сама се изчисти. Сега въпросът е как ще стигнем до Девин. Тук виждате малко кадри от пътуването ни до Девин. Общо взето трябваше да свършим малко работа, затова не съм снимал много.
Но трябва да си свършим задълженията, нали така? А ето е и най-важната част. Сега ще разберем дали БМВ-тата вървят през зимата. И сега отиваме да видим дали БМВ-то ще излезне там, където закъса оная кола, където бутахме. Където аз бутах. БМВ-тата не вървели през зимата. Сега ще проверим. Правилен път. Иначе точно и там отпред закъса на кола. Я бутахме. Я да видим. Даже не превъртя. Я да видим, ако изключим системите. Дали ще върви? Върти. Но върви. Мали! Без системи, направо... Ама деко хората сега. Да. Без системи направо ма хлъзга надолу, ужас. Ама системите много добре, гледай. Много стабилно. Тук ако набия спирачки, не може да спра. Отдолу кончетата виждаш. Къде ходите, бе? Под капак има 173 коня. Там има 5. Там на дълбокия не ми се ходи, ама и тук е оттъпкано нагоре. Без системи няма проблеми. Върви навсякъде. Ама тук напред е много дълбок снега. Ще ме опира бронята. Ех, тея ниски БМВ-та, бе. Няма да видим назад. Се пак назад. Оп, превъртам малко. Значи без системи пак си върви. И то на нагорнище. И едно кръгче направих. Айде, едно кръгче стига толкова. Никакви проблеми няма, дори и без системи. Дори извън пътя, висок сняг. Но не е прекалено, де. Ама гледката е просто брутална. Спирането е горе-долу добре. Тръгването също е горе-долу добре. Ама ако бях задно, ще ежда още по-добре. 4 по 4-то все пак се оказва файда. Оказва се влияние. Тук надолу дали ще спра. Има спирачен път доста, но не е нещо, кой знае. Избягваме коловозите, че са много дълбоки. Той ще направи път. Виждаме, че съм с БМВ. Я направо и тук вече наистина без път. Даже не е минала. Никакви проблеми. Дори и без системи. Я видим тук, където е опесачено, дали спираме. Еми горе-долу същото. Доказахме, че БМВ-тата, дори и зимата,
Ако е 4 по 4, няма проблеми. Само за задно не мога да говоря. Я да видим назад. Доста е наклона назад. Мале тръгва почти без въртене. Перфектно. Не знам дали се вижда на видеото, но е доста наклона. Еми това е. Без проблеми навсякъде. Дори и на доста големи на нагорнища. Склонове. Надолу спирачния път също е добре. С изключени системи съм. 4 по 4 си е 4 по 4. То дори не превърта повечето пъти. И така. Вече разбрахме отговорът на най-важния въпрос. А сега нека да отидем до Триград за малко време със семейство и роднини. Да. Боже, и виж насам. Махни. Махни сърчичка. Махни. Айде, дръж. Айде. И ето ни отново в Ягодина, където направихме една разходка до нашето любимо място, където се чувстваме свободни. Четири по 4.
Само 5? Само бе. О, няма проблеми. Здравейте. Здрасти, как е? Едно малко да разкажа. Браво, браво, супер. Днес е 31 декември, така че ще отидем отново в Триград, за да отпразнуваме новата година. Вече видяхте няколко кадри от самата вечер, а в момента сме на огъня, в центъра на селото, където всяка нова година по традиция се пали този огромен огън. Всички хора от селото се събират, за да се поздравят за новата година, да изиграят по едно хоро, да изпият по едно греяно вино и да започнат новата година заедно. А това вече са кадри от пътуването ни обратно към София. Вижда се, че вече почти няма сняг, за моя жалост, понеже аз много обичам снега и макар и за кратко, все пак успях да се насладя истински на снега, както правях в детството си. Надявам се да съм успял да предам тази емоция и на вас, да сте изпитали поне частица носталгия към родното място и към хубавите спомени, които таим дълбоко в себе си. И тайно се надяваме някой ден отново да ги изпитаме. Ако е така, ще ми помогнете наистина, ако лайкнете видеото, оставите един коментар и се абонирате за канала за още такива видеа. А за финал ви оставям с кадри от мъгливата София и един много интересен феномен, който мисля, че не се вижда толкова често и е доста красив. Така че, чао от мене и до следващия път.